Представете си като се разхождате по улицата и виждате автобуси с различни ливерии. Вариант 1 бял на зелени листенца, това означава, че е на природен газ, който се складира в горната част на покрива. Първият такъв автобус Тендум, които вървяха по линия 9 преди да са заменени с електричките, за които сега ще говорим. Електричките се делят на две групи, зареждащи се с ток през кабел и през пантограф. Тези с кабел са бели на сини листенца, има и изключения, като маршрутките са боядисани в синьо и жълто. Те са втория вариант на електробусовете с пантограф за тока в естествените софийски цветове. Сега да видим оранжевите. Цвета на автобуса значи, че е на бензин, но ливериите са различни, те са на листа с лепенки с бял покрив и така нататък, бе просто от вс. Помните ли чисто белите автобуси, които можеха да се видят на Цариградско шосе? Те бяха на частна компания, която спря тези автобуси в Софийския градски транспорт. Помните ли 260? Тези автобуси също бяха на частна компания. Ливериите на този автобус и на други са уникати. Благодаря за това, че гледахте мое видео. Ако ви харесва и искате да ми помогнете, споделете на приятел. Довиждане.